От това какви жилища се търсят, отиваме към това как трябва да изглеждат. Динамиката в ежедневието и нуждите ни съответно променят и изискванията ни към това как искаме да се чувстваме в дома, в който живеем. Съвременният човек, разбира се, има нужда от удобен, съвременен и най-важно уютен дом. Как изглежда работата на интериорния дизайнер и защо интериорният дизайн не е просто цвета на стените и мебелите? Сега ще си говорим с интериорния дизайнер Мила Владиславова. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Аз много ви благодаря, че сте тук, за да ни очертаете промяната в представите ни за това как изглежда едно жилище, защото инженер Шопов спомена изменение в тенденциите в последните години към това, което търсят купувачите, но как се променя дизайна? Дизайна се променя с хората, както всичко останало. Домовете стават все по-малки, но всъщност интересен факт е, че съвременният човек живее на доста по-голяма площ от предците ни преди 100 години, просто защото числеността на едно семейство намалява, т.е. по-малко хора вече населяват определена квадратура. Домовете стават все по-динамични, съчетават много повече функции и в една по-малка квадратура трябва да съберем и домашни офис, място за децата, място за домашния любимец. И все пак всичко това е свързано с психическото здраве на хората и начина по който изглежда едно пространство и се чувства, оказва пряко влияние на целият ни начин на живот. Опишете ни пътя от проекта през ремонта до завършения вид на дома ни, защото в крайна сметка интериорният дизайнер наистина не е просто консултанта, който да ни каже този цвят стол ще си отива ли с цвета на стената. Всъщност може да ни преведе през целият път на един проект. Това е точно така. Всъщност в основата на добрия интериорен дизайн е проектирането и доброто функционално разпределение, което трябва да отговаря на начина на живот на конкретния човек. Моят начин на живот е един. Аз не мога да проектирам жилища спрямо моя начин на живот, защото твоя начин на живот е тотално различен. Първо изхождаме точно от това как живее това семейство или този човек, какви са неговите ежедневни навици, как той започва и прекарва деня си. Например, проектирането на една кухня за един човек, който е страшен кулинар, много обича да готви, има страшно много електроуреди. Е много по-различно за човек, който само си прави кафе в кухнята, примерно. Това е различна функция, различен начин на живот, който трябва да бъде съобразен с това как човека всъщност започва и прекарва деня си. И всъщност няма никакво значение дали един диван е жълт или зелен, ако е с грешния размер или не отговаря на ползването, или да сложим, примерно, някакъв чисто бял диван в семейство с прохождащо дете, би било странно решение. Така че всички тези неща са много свързани, но винаги изхождат от функцията. Т.е. какво искаме ние да правим в този дом и той да бъде проектиран така, че да отговаря на начина на живот на конкретните обитатели. И да си спестим редица главоболия за в бъдеще, след като всъщност апартаментът е готов. Защото имаме инсталации, имаме контакти и куп други такива неща, които в един момент, като заживееш на едно място и започнеш да ги използваш, се усещаш, че може би можеш и по друг начин. Да, то най-големия кошмар на интериорния дизайнер са преходните лайсни и разклонителите, така че това е нещо, което със сигурност прави впечатление. Затова един дом дали е проектиран от самото начало по професионален начин, което не е невъзможно да бъде извършен от сам човек, но в моята практика доста по-често има хора, които търсят професионална намеса, било то дори само за първоначалната фаза с функционални разпределения, проектиране на еоразпределение, осветителни тела, така че всички тези неща да могат да бъдат изпълнени един път както трябва и следващите 20 години да служат вярно, без да се налагат тези допълнителни интервенции. Склонни ли сме българите обаче? Аз много мразя тези обобщения, но пък все пак има някакви тенденции. Повече вече да търсим помощта на интериорните дизайнери в по-голяма цялост по отношение на жилищата си, защото тази тенденция е жива в Европа много отдавна. В моята практика със сигурност наблюдавам доста голям ръст на търсенето и то не само за имоти за лично ползване, а и за имоти с инвестиционна цел. Хората все повече се обръщат към дизайнери, защото искат точно това да правят нещо един път, не да го правят пет пъти. Разбират, че една такава консултация или един такъв дори базов проект ще спести много неща в бъдеще. Защото добрия проект всъщност решава и доста от проблемите на изпълнението, които възникват в последствие с майсторите. Всички сме чували какво се случва.
случва, да ти влезе майстор в къщата и тези клишета, които са клишета с причина в повечето случаи. Някой е много беше... по-лесно да се изпълнява един проект, който е създаден с цел и има фундамент върху който да се надгражда бъдеще. Да, някой беше казал, че всъщност няколко месечен ремонт е способен да ти скъси живота с няколко години, така че явно има как вече да си спестяваме някои от тези главоболия. Как обаче се променя интериора в последните години? Представата за това как трябва да изглежда едно жилище. Ами, спрямо нашата естетика, понеже всяка нация си има специфики и неща, които харесва, виждам все повече насоченост към това да се търсят чисти форми и линии, по-леки пространства. Хората вече почват да се отдалечават от тази претрупаност. Особено в едно по-малко пространство е много по-трудно да развиеш някаква изключително сложна и натоварена цветова схема, примерно. И всъщност хората асоциират много по-лесно с пространства, които се променят лесно с времето. Избират пастелни цветове, повече дървесен декор. Всъщност цветове, които психологически ги карат да се чувстват по-добре. Разбира се, има изключение, но масовата тенденция е насочена точно към тези тенденции. Търсене на някаква връзка с природата, може би, и психологически ненатварващи интериори. Предвид динамиката на живота, може би наистина има голяма логика в това. Околната среда и природата, как намират място в тенденциите по отношение на използваните материали вече? Тъй като предстои след малко да си говорим и за зелена енергия и въобще така Европа преосмисля политиките си по отношение на околната среда много активно. Как тази тема намира място при материалите? Много често говорим за рециклирани материали. Включително съвсем наскоро видях дивани, маси, всичко това от рециклиран материал. Да, това е много голяма тенденция в световен мащаб. При нас, за съжаление, навлиза по-бавно, но навлиза. Не само по отношение на строителните материали, но и по отношение на текстила и на цялостното обзавеждане. Хората търсят устойчиви решения, повече масивно дърво, повече естествени дървесни материали, тъкани, в общи линии неща, които оказват благотворно влияние на качеството на живот и освен това имат по-дълъг живот, което също е много важно да се има предвид, че устойчивостта на един такъв тип материали е много по-голяма и това е важно за дългосрочното ползване. И свързано с инвестиция, разбира се, че тази инвестиция, когато се прави в началото, в дългосрочен план се изплаща много по-добре. Кои са най-важните неща в дома ни, с които не би следвало да правим компромис в продължение на разговора и за функционалността, и за по-дългия живот на нещата вкъщи? Основно хората се склони да инвестират повече пари в обзавеждането, което е по поръчка. Обикновено това са кухни, които често се проектират спрямо тази функция и спрямо естетиката на обитателите. И баните, което също е пространство, което не се ремонтира често. Тоест хората инвестират повече пари в неща, които смятат, че ще служат дълго време и оставят по-второстепенно значение за мебелите, които по-лесно могат да се подменят. Но също така напоследък доста често се търсят и смарт решения като функционалности по инсталациите, в осветлението. Също така доста често слагаме филтриращи системи за вода. Тоест такива неща, които пряко имат от днес за утре отношение към това как ние обитаваме дома си и качеството ни на живот в него. И когато говорим за интериорен дизайнер, къде се намира България на картата на Европа по отношение на тенденциите? Споменахте, че някои неща навлизат по-бавно у нас като разбирания, но развитието на дизайна и въобще навлизането на модата и на определени практики, сравнено с Европа, как се случва? Това е такъв доста нишов въпрос, защото ако разглеждаме централните квартали на София и южните квартали на София, може да направим едни заключения, ако разглеждаме страната в цялост други. Но има със сигурност много дизайнери, много хора, които се вълнуват от интериор и все по-често може да видим интериори, които са на световно ниво, изпълнени от български дизайнери в България и извън България, но за масовия клиент и масовия гражданин това е нещо, което все още те първо ще навлиза в живота му на световно ниво. Ако говорим, въпреки това има доста информация, хората се вълнуват, четат, изкуственият интелект вече първо ще почва много да помага по темата, за да може хората по-лесно да си представят решения, които преди това не са могли да си представят. Но това е обусловено от много фактори, най-вече от това, че ние сме израснали по някакъв начин дълго време, възпитани сме в една естетика, харесвали сме едни неща и сега те първо вкуса се превъзпитава, но аз смятам, че доста позитивна тенденция има тук и може да очакваме следващите години много позитивно развитие по темата. Благодаря ви и така със мисъл за това, че
винаги, когато имаме възможност, е добре да се доверяваме на професионалистите, за каквото и да става дума. Благодаря ви за този разговор.